Здравейте, скъпи приятели! За мен е голяма радост да ви кажа, да ви споделя, че заедно с тия прекрасни музиканти, оркестъра на Бобан Маркович, на 29 ноември тази година ще направим един невероятен спектакъл в зала Арена Армеец. Голяма радост, гордост и невероятно чувство на удовлетворение изпитвам, че съм заедно с тези страхотни хора. Също така, спектакълът ще бъде представен и на 18 май, живот и здраве, пак в зала Арена Армеец следващата година. Благодаря на Бобан за неговата чудесна работа и на тези невероятни хора, които са зад мен. Я позволям све наши фанове, дойдете да се дружимо. Ми сме спремни, ако сте ви спремни, можемо да почнемо.